Доста синьо има днес на игрището. На техническата конференция по-рано през деня това бе един от проблемите, които бяха дискутирани. Факта, че в титулярния екип на Бръндби присъства доста син цвят и според правилниците това не можеше да бъде допуснато, но имайки предвид, че резервният екип на Бръндби е изцяло син, беше допуснат този компромис и сега сините гъщета и сини чорапи, с които играе Бръндби, няма да представляват някакъв особен проблем. Още веднъж на вашите екрани Михаил Лаудруп, Стоилов, Пантелич, търси подаване към Чиликов. Добре успява Чиликов да се измъква. Чудесно подаване, удар! И 1-0 за Левски. Голмайстор Саша Симонович. Още в 5-та минута на този матч Левски повежда срещу Бръндби с 1-0. Превъзходна акция на състава на Левски и ако някой трябва да бъде отличен в тази ситуация, това без съмнение централният нападател Георги Чиликов, който изигра брилянтно положението. Безпомощен вратаря Моген Скрок само успя да изгледа топката, отправена по най-добрия начин от Саша Симонович. Доволен е Славолюб Муслин. Страхотно начало за сините. 5-та минута на матча и 1-0. Ето, че Левски разгада много бързо ребуса на дъчаните. Вижте Чиликов. Превъзходен финт срещу Пернилсен. Още по-добро подаване в уличка. Извеждащ пас към Саша Симонович. И веднага с едно докосване без обработване на топката югославянина отбелязва първия гол в този двубой. Какво начало за българския шампион. Приближава се до мечтата, струва ми се. Чиликов в наказателното поле. Двама души опитва да го спрат там. Помага и Пантелич. Възможност за изстрел. Ангелов удар! Невероятно! Невероятен пропуск на Мечо Телкийски. Трябва да видим повторение на тази ситуация. Стори ми се, че Телкийски беше последния, който игра с топката. Но позицията бе брилянтна за отбелязване на втори гол. Просто невероятно как топката не попадна във вратата. Отново Телкийски. Хладнокръвна игра на бранителите в жълто-синьо. Опит за организиране и на контратака. От задна позиция успява да се измъкне Каспар Даглас, но след това много добре се намеси Станислав Ангелов. Високо темпо на този двубой. Ето още веднъж положението от преди малко. Ако вместо Пантелич там беше нападател със скоростта на Божидар Искренов, топката нямаше да е дълга, но за Пантелич наистина доста перспективно беше това подаване. Сега опасност и каква грешка на Димитър Иванков? Защо трябваше Митко Иванков да излиза и да се опитва да лови тази топка? В 18-та минута 1-1. Ето как без нищо опасно пред вратата на Левски, резултатът вече е изравнен 1-1. Ами тук имаме 1000% повторение на максимата, че като не вкараш, получаваш гол, и то в ответната атака, след като отбора на Левски при ситуация 2-1 в атака не успя да стигне до завършващ удар. Дойде контратаката на Бръндби, погрешното излизане на Димитър Иванков и там гола на Петър Мацен в 18-та минута, с който резултатът е изравнен. Един гол, който променя твърде много ситуацията не само в този матч, но и в цялостния двубой. Петър Мацен прекрасно изигра това положение. Сега е много опасно. Даглас, центриране, удар с глава и тук истински късмет за Левски. Истински късмет, защото Матиас Йонсон имаше абсолютния шанс да отбележи втори гол. Пак оставен, абсолютно непокрит. Георги Марков тук следеше отблизо какво става. Центриране и виждате къде остава Гарба Лавал, който на всичкото отгоре покриваше и засадата при това центриране. Сега Симонович успява да пробие и да комбинира с Чиликов. В дясно е Телкийски. Много добро подаване към него. Още едно центриране, удар и 2-1. 2-1, втори гол на Саша Симонович. 35-та минута.
Саша Симонович бележи втория гол за Левски и втори за себе си. Но комбинацията, която изплетоха сините, наистина заслужава да бъде видяна отново. Ето го момента, в който Чиликов получи от Саша Симонович. Видя Талкийски, за засада не може да става и дума. Точното центриране на Талкийски на главата на Симонович. Хубав отскок, насочваш удар с глава и резултатът е на лице. Още веднъж, наистина тази комбинация бе много, много добра. Изстрела. Главният арбитър Антон Стредак от Словакия даде първия съдийски сигнал за втората част на този матч. Сините ще атакуват вратата наляво през това второ полувреме. Илиян Стоянов. Центриране. Доста по-добро от всичко това, което направи Гарба Лавал за едно полувреме. Пантелич. Нарушение. Много хитро Пантелич игра точно за това. Видяхте как той се насочи към топката, видя къде е противника, застана на пътя му и естествено, че за датския състезател не оставаше нищо друго, освен да извърши фал. Може би Матиас Йонсон е получил някаква травма, защото толкова рано, след началото на второто полувреме бе сменен. Сега изстрел на Талкийски! 3-1! 3-1 в 51-та минута на матча. Димитър Талкийски и ето, че Левски вече има много добър аванс в този матч. Много говорихме за Талкийски през първото полувреме, но си заслужаваше. Той наистина има много голям ден. Може би това е неговия най-голям ден в футболната му кариера. Великолепно изпълнение на пряк свободен удар. В последните години сме укорявали отбора на Левски, че няма достатъчно стандартни изпълнители. Ето, че Талкийски като титуляр спокойно вече може да бъде такъв. Топозаков. Илиян Стоянов. Между двама успява да продължи пътя на топката. Пантелич. Чиликов. Още едно подаване към Пантелич. Той влиза в наказателното поле. Центриране към другия му край, където вече Чиликов. Удар! И 4-1 за Левски. Димитър Талкийски с втори гол в този матч. Ето това се искаше от българския шампион. 4-1 в 57-та минута на този матч. Невероятно. По най-добрия начин се разви тази атака на българския шампион. За пореден път видяхме истински професионално точно отиграване и нещо, което не може да не ви направи впечатление. Чиликов подаде към Пантелич. Погледнете къде веднага след това се оказа централния нападател. Свали топката точно на главата на Талкийски и там вече какво друго оставаше на пловдивчанина, освен да направи 4-1. 2 гола на Симонович, 2 гола на Талкийски и според мен 4 изключителни асистенции на Чиликов. И сега вече настъпва голямата дилема дали трябва отбора да продължи в този стил или вече да пази твърде комфортния аванс 4-1. Викхорст, подаване в ляво, скърбалил се там. Това вече е много неприятно и опасно. Условие за изстрел на Кампер. Много силен шут и добре, че топката мина над напречната греда. Ето как в 72-та минута на матча отбора на Брьонби отново можеше да върне интригата и то с пълна сила. Виждате, че без никакво колебание Кампер изстреля с всичка сила тази топка към вратата на Димитър Иванков по диагонала. Много хубав удар, плътен. Очевиден е спада в тонуса на повечето от играчите на Левски. Иванков излиза сега и лови тази топка. Дори си позволява и атракция малко в стил Рене и Гита. Чудесно отиграване. За кой ли път на Чиликов? Какво ще направи сега? Удар по земята. Великолепна атлетическа подготовка има Станислав Ангелов. Неговия баща е бивш бегач на 400 метра. Опит на Бисер Иванов.
от границата на наказателното поле можеше да отбележи пети гол във вратата на Брьомби. Това вече ще бъде наистина разгром за дъчаните. Вава с глава, рикошет и след това от въздуха Бисер Иванов посрещна тази топка. Трябва да видим какво продължение ще даде арбитъра на този матч Антон Стредак. Топката е насочена към Вава. Ще успее ли да стига той до нея? Да, страхотно изпълнение на Вава и късмет за Моген Скроп. Хубаво е да имаш бразилци в своя отбор, които знаят много добре как да играят атрактивно. Страхотно беше това, което направи Вава. Георги Марков извършва нарушение, което ще бъде отцветено с жълт картон. След това опита Георги Марков да влезе в съприкосновение с противник и ето го резултата: червен картон в ръцете на арбитъра Антон Стредак, защото Марков беше ударен. Петър Мацен не сдържа своите нерви. Марков наистина доста грубо влезе в краката на Петър Мацен, след което Мацен посегна и с глава удари Георги Марков. На фона на двубоя, който вървя изключително спортсменски до последните му секунди, това е неочаквано развитие. Но явно, че футболистите на Лаудроп по никакъв начин не са си представили какво ги чака на стадион Георги Аспарухов. Последен съдийски сигнал на Антон Стредак. 4-1 за Левски. Сините записват изключително крупен, важен психологически успех в първия матч срещу датския Брьомби. 4-1.